Шрек? Денят изтече! Денят изтече! Шрек? Всичко е наред. Не може ли да се направи нещо? Но ти вече направи всичко за мен, Фиона. Даде ми дом и семейство. Имаш деца? Ние имаме деца. Фъргъс, Фаркъл и нашето момиченце Фелисия. Фелисия? Винаги съм искала да имам дъщеря Фелисия. И някой ден ще имаш. Знаеш ли защо харесах този ден? Защото имах шанса да се влюбя отново в теб. Фиона, слънцето изгря, а ти си същата. Истинската форма? Не е възможно! Станало е. Обичам те, тате! Внимание! Намерих друга торта! Шрек, зле ли ти? О, Фиона! Никога не съм...